Здравейте всички, днес ще играме Nintendo New Turtles, който ви казах как се инсталира. Почва нова игра, не съм играл тази. Не мога да пускам, защото нещо ми се бълва. Много страшно. И затова ще играме така. Много съжалявам. Опитах да го настроя няколко пъти. Но не се получава така, че ще свикаме. Може, ако мога да го направите така, смисъл. Прозореца малко така да бъде. Добре. Перфесия за мен. Така може да се цикля вече. One hit for you, one hit for me. Team attacks give both turtles credit for each hit. This is a great way to build combos quickly and gain additional. Okay. I love the turtles and nation order. Knowing this can be the best way to Bart's name great on which turtle. Next please. A rough stillness which is deal. Добре. Ами, не. Вече при нас не вали. Не знам при вас, при нас не вали. Така, окей. Значи сам. Pizza delivery. If one of your brothers has been without pizza will deliver. Като? Значи ако някой е пребит, нашите бати няма хелп, може една пица да му дадем и той да се спаси. Окей, значи пицата е нещо като хилване. Колкото разбрах. Playing with Eddie, if you're in trouble with Perfect Array, you just want to join Team Combat, try playing split screen with a friend or online call. Почему играме онлайн? Напълно. Translation special. Attack. Running to incorporate special accents into your... Добре, кога за Бога ще се пусти това? Ето, окей. Какво? Рон, бе, момче! Епро! Оу! Остава се. Прибил се се. Гледва пса. Ей! Майко! Окей. Статия. Окей. Все спешено. Изи бизи, лемон сквизи. Вече кача се така. Окей. Добре, значи тук така. Не мога че се жалост да говори. Добре. Тук не се направи неща. Оу! Майко! Стига бе жена, бе, как ме хваща. Лазери гада. Как скри така и без нищо ти нямаме? Имаш ли разочарование от тях? Добре, значи са. Тук не съм мина. Не мога да мина. Значи тука. Не, от мои близки приятели. Сега имам... Гостим се телепописа. Trust yourself, да си вярвам. Вярвай, момче! Успех! Окей, лесно. Не съм по скайп поради една причина, че много ми лаги. Ние с едно пък са буквално. Тук не очаквам лазер. Не? Окей, кръвта бутон, том червен трябва да го натиснем. My logic, bitch. Окей, open door. Окей, значи трябва да го натиснем. Уй, бей. Как? Окей, значи така. Супер. Окей, значи. Someone there? Няма никой. Галя. Еми, няма хора, тази ще търпи тези това. Нормай се, кажи. То може с shift се руга, бе. Окей, значи с... Какво? Ще спря.
Окей. Може да слуша субтитри, но забравих го направя. Нищо. Да, някой май ще ни хваля. Имам такова чувство. Ето тук. Тъмни улички. Сега игра има тъмни улички. Говоря за хорор. Това не е хорор. Това е малко детска, но доста известна стана в последно време. Я се реших да язда тук. Окей, значи минавам тук. Полиция. Аз се шутирам при тях. О, майче, се, какво стара, баце? April? April? What are you there? Bitch? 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 Come on, bitch! Окей. Вече малко по-добре. Окей, ето започва играта. 16 по пса. Така, нали? Добре. Значи, това ще бъде за първи епизод. Надявам се да ви харесало. Това е как. Ало, разреши, момче. Я, чао. Па чакайте сега. Аз ме записвам още. Да, записвам още. Добре, записвам още. Ще мине това и ще спра клипа. Окей. Мия, това ще. Сметките на тока не ни падаха под 150 лева. На втория месец... Пъпсът от 26 пана на 14. И не знае го как пъпсът остана 23. 12, 11, 9, 8. Окей, това беше вече за този епизод. Благодаря ви за гледането. Надявам се... може по някакъв начин и начало.